Знай ни воли на Батическия фронт, ни с делата ви достойни слави, нашият народ. Любите душите знанието, да огрей безпробесностата, рушите, че напредък няма с ней. Пълен пътят е с несрети, а с неугасващ плам. Не унивайте, будете, днес поклон и слава вам. О, будители народни, цялни светли имена, чисти, сияни, благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Чест и слава, вечна слава вам, будители народни, ваша памет вдъхновява кандела в светли дни. Горди сме с историята славна, горди сред славянски род, с Кирил Методи пламна, пламък светъл на възход, с писмена към нов живот. Бочев левски великани, с тях дейци бище, със смъртта си по Балкани род пославяха с чест. Сейчас за вас, будители народни, прикланям се пред вас на този ден, защото с мисли благородни всеки миг е озарен. Аз съм българче и силна майка мене е родила, с хубост блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българина се наричам, първа расте за мен. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея, любя тача и милея. Аз съм българче расна, аз съм българче разна, в дни велики и славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на нашко племе. Бой в родските години, бранил родното ни слово. Отизчезвали, спасил ни да сме българи отново. Да, будители народни, тъмнината разрушили, българския дух свободен, с книгите те съхранили. Уважение огромно, българина се ти дава, нека всички да запълни, що се стори до тогава. Българи, будители народни, творци на ярка жива светлина, живяхте в мрак, но с дух свободни, вървяхте сред пределите ни родни. В път, трънлив по път, към весина. Днес ние свеждаме чело почтено пред образа ни мъдър, като лик с чувство топло с обич, съхранено в душите ни и с почет преклонено пред делото и подвига велика. Българи, будители народни, творци на ярка жива светлина, живяхме в мрак, но с дух свободни, сред пределите нейрони, в път рънли към светла бъднина. Будител на българския народ и водач на целия народ, пое по-труден път суров, изпълнен с мечти и светли идеали, да брани роба от душмани. И вашите световници след време, будители и учители добри, понесли благородното си време, се бореха тегото да се снеме, та света оден навред да зори. И семето това е с любов посадо, след време рази с прекрасен бой. И взимаше ни хава и крилата, кръвеста се си нашова свято, събужда си тия народ. Чест родей благороден, тихо, скромно, ден след ден, кара ти духа свободен да полита окрилените. Културата ни оцелява си вековете и заслугата отново е към вас. Ето за това под нас му се дозостъп, мислено се с нас. От плодовете на вашето призвание, нашият език до ден е жив. Благодарение на вашето старание, светът е толкова красив.